И здравейте хора, аз съм TheBestGamer.bg и днес ще снимаме на CES. Но не повече от 10 минути. Ще влезем в някой сервер. Ultrafast Armor. Тук TIS. Добре. Така, сега трябва да чакаме малко. Някакъв въпрос. Тоя. Айпето ще го има в описанието. Това е Deatron. Цирам тя няколко пъти. Не знам какво цирам. Ти така не съм го играл от мап. Сега тук паднахме. Така. Сега да надбре. Ще спестяваме 8000 лева, за да ставим с спид. Такова. Да го кажа спид. Защото нещо там от чопа. И да. IP-то ще го има в описанието. Да го минем един път поне. Сега той се хвана, нали? Това е много лесно да се хване. О май гад. О, мога да ти простя. Ето това капанче. Ако някой не го знае. Казахме гранатата. Колко скочим той. Добре. Но хванахме го точното. Бас. И това малко гадно. И кажете, кои игри искате да играя в описанието. Нямам много идеи за игри. Затова може да се казвате някои игри. Някакъв се направи. О, добре. Става. Така. Не трябваше да го правя това. Добре. Клипчето сега трябва още малко хора. Съжалявам за това, но просто не мога да снимам време. Ще трябва да го спирам. Сега. Да видим предължам. Ще снимам. Чакайте, т.е. клипчета на Minecraft, Adventure мапове или други. Сега. Другия път или сега, ако искате, мога да пусна музика, май да не пускам. Поставянето си ми кажете дали искате да пускам музика или вие не искате. Добре. Сега напиша музиката да. О, е. Не бонус флаш. Това е много гадно. Аре, на кнапа. Опити да изва. Но! За. Опа, сори. Хора, това беше фейл. Извинявам, че паднах. Просто ми се бъгна клавиатурата. О, ес. Но въй. Бати гадното го направи тоята. Да не го кам. Още не мога да се купа. Нямам 8000 лева. Това нарушим го направих. Така. Сега клипчето затрая още малко. Абонирайте се, харесвайте. Коментирайте какви игри игра, някакви идеи. Какви неща искате да правя и такива неща са.
че мисля, че беше така нещо. Така и сега много се застройте. Топ. Така, хоп. Виж, то си малко. Това, басиганя. Клипчето е още 2 пъти се изграе. Спирам. Не, защо си го смених? Тъкато си бях останал с моето скинче и щях да минам. Видите как скачам, много малко всъщност, но пак се скача. Само стои си и държите човек ти скача. И така, и сега ще малко по-бързичък. И тук как да го хакнете и той почна да бумите без да ви издуха вентилатора. И тук скачате и минавате тук. И хора, това е последен рунд. Дано ще ви хареса. С спида. Тук ще има такова бързо, то няма да се притесняте, защото все пак ще са спид. Аз съм много бърз и направо си ги скачам. Това беше от мен, дано съм ви харесал. Харесайте, абонирайте и това беше от мен, хора. Чао!